Здравейте, дами и господа! Това е първият епизод от Как се прави. И ще ви покажа как да си направите интро с Camtasia Studio 7. Значи, влизате в Mozilla или в Chrome, влизате си в Google там, влизате в Zamunda, давате някъде там надолу, това дето е, и пишете. Това Camtasia Studio. И штракате на търси. И след като ви зареди, търсите Camtasia Studio 7.0, 7.0.1, 7.1.0 или 7.1.1. От тези четирите версии може. И ето ми моята Camtasia. Когато се изтеглите, ще ви излезе и това прозорче. Штракате на него. И сега, след като зареди, отново ще се върна, за да ви покажа как да си направите интро. Така, ето зареди. Това е менюто на Camtasia, нали? Штракате на Library, нещо такова, и си избирате от тук интро. Аз съм си избрал това интро. Това, защото е доста яко. Ето. Взимате го и го слагате ето тук. И след като се качи, давате на Download. Пускате интрото. Штракате ето тук. Триете това цялото и си пишете някакъв никнейм. Аз ще напиша Protodome 123. И така, тук може да си го местите нагоре-надолу, тук да си го таковате настрани. Аз те искам, нали? И наляво-надясно, на къде си искате. Аз и така съм си го оставил някъде. И след това давате на... Нали, тук може да сложите други букви, работи. Това може да ви е по-голямо, ето. Доста по-голямо може да е. Може и по-малко. Окей. И... След това идвате ето тук, штракате интрото, давате го от начало, пускате и вижте какво се получи. Ето, това е интрото за това. За начало на това. И това аз бях Protodome 123 от епизод 1 на Как се прави. Довиждане!